Те, преди няколко месеца направих едно видео, в което ви показах как си изтегляте Fortnite на телефон. Това видео беше много зле, затова сега ще направим друго такова подобно, което ще е може би малко по-добре. Първо, избрате да се абонирате и да харесате това видео, за да разберете за бъдещи видеа. Второ, сега ще ви покажа как трябва да изтеглите ланчера за вашия телефон на Epic Games, от който теглите играта и от него играете. Окей? При това също не забравяйте да отидете в линка долу в описанието за моят Twitch канал, където може да гледате на живо стримове всеки ден, от понеделник до петък от 19 часа Twitch TV на клона на черта Heaven Bull. Ударете един follow там. Също така, ако не сте гледали предишното видео, което пуснах с едни 8 загадки, може да го гледате ето тук горе в дясно на ито, като цъкнете. Влизате в Google и пишете Epic Games Fortnite. И е тук отдолу ще ви влезе Fortnite Mobile за Android. Цъкаме това нещо. Това нещо ни препраща в сайта на Fortnite, Егона. И тук имаме, не знам що за няколко опции. Първото не знам какво прави, Epic Games не знам какво прави, но ако случайно сте с Samsung, теглите това, което е за Samsung, или теглите другото, предполагам, трябва да работи и за него. Това нещо ви тегли ланчер, от този ланчер си влизате в профила, след като си влезете в профила, почва да ви тегли Fortnite, влизате и играете. Ето го и ланчера. Сега трябва да ни зареди играта. Connecting. Така. Всеки един момент. Тръпнем в очакване. Сега има да чакаме 3 години. Уж бях го заредил предварително. Сега между другото е перфектният момент, в който да чакаме да зарежда Fortnite. Да ви кажа, че ако случайно пазарувате от ozon.bg, rds.bg, може да използвате промокод HVN, който ще ви спести 3% или 10%. Линкове долу в описанието. Па! Ей гона! Има игра! Ето ни на Fortnite Mobile Android Game. Играем Fortnite телефон. Ей ни на, това си ми е тук профила. Явим ся. Най-важно нещо, първото, което трябва да направим е, че така, е тук е item shop-а. В него долен десен ъгъл няма нищо, но трябва да има. Пишем Heaven Bull Accept и сме ние. Първото нещо, разбира се, за по-добър късмет, повече победи, сапорта каритър Heaven Bull. Имаме giveaway, който трябва да тегнем от предишното видео, ще бъде изтегнен в следващото видео, защото това видео забравих, както иде. Сега, тук всичко би трябвало да е както на това, на компютъра, така че да влезем в една соло игра и да видим колко зле ще е да играеш от телефон. Предполагам няма да е много яко. Особено ако сте ламер като мен, който дори не играе на телефон. Пък и да играе на телефон, да не играе по-скоро на телефон от компютър, пак съм ламер, така че това ще е интересно. Сега тук имаме строежи. Между другото, не съм много сигурен, но мисля, че когато играете от телефон, ви пуска с хора, които играят на компютър и PlayStation и такива неща, което е малко нечестно. Може би не е така, не съм убеден, но имам някакво такова подозрение. Между другото, случайно попаднах на едно видео, от което ми дойде тая идея, нали, освен моето видео, на един човек, който играеше в Fortnite таблет и беше някакъв нереален факир. Такъв факир, аз дори не съм виждал да играят. Ай, защо е едно обратно? Не съм виждал хората да играят на компютър така, както играеше на таблет. Ненормалник. Какви настройки играем, бе? 30 FPS. Show FPS. Играем на Medium. Играем на Low. Apply. Защо? Всичко е губено. Как се скача, бе? Така, скочих! Ей, мана! Всичко изглежда много гумено. Лагва на куче. Горкото ми телефон, че май не може да издържа на този напан. Може би трябва да кацнем. Ай. Въобще не завиждам на хората, които трябва да играят на телефон и нямат друг избор. Така, ей мана, кацнах. О, само отваря врат. Между другото, преди малко като пуснах играта, ми даде да такова, да стреля само. Не знам как е опцията. Ой, не знам как опцията, каква е сложена сега, дали е стреля само или не стреля само. Предполагам, ще разберем. Майко, колко е тегаво. Първият ни чест съндък на Fortnite Mobile. Опан. Окей. Така. Майко мила. Олеле! Ало?
забих. Това е моята помпа. Е, мана, въоръжен съм до зъби. Абе, всичко е наобратно, бе. Чакай, бе. А, ето Fire Mode, Eye to Fire. Би трябвало само да стреля, сега ще видим какво означава това. Нямам никаква идея как се строи. С това клякаме. С това скачаме. С това взимам някакви работи. С това се прицелвам. Как се стреля? Окей. А, его нас е това сторим. А как сменям? Как стоя стълба? Не бе! Въй, това е много трудно, бе! Оле-ле, то лагва. Зверски лагва, братко мой. Предишния път, като го играх това на телефона, не лагеше чак толкова... А, там има човек, не. Може би сега, като се апдейтна на играта и са добавили още нови неща, е станала по-тежка, телефона не може да издържа. Играя от S8 Plus, ако някой се интересува. Значи не е най... нали... Не най-добрият телефон, ма не пък и най-изчупен, не? Как да... Аз това въртим. Как бе, братко мой? Сезам, отвори се! О, дай го, дай го, това RPG-ти насам. Все още нямам никаква идея как се строи... Как да построя стълба, бе? Мога да едитвам. Братко мой. Как се строи стълба? А, те са ми тука пред очите, бе. Ой, ой, ой. Бре. Така, вече разбрахме как се строи стълба. Е, Нина, сега тук това го излизаме. Така, вземем този кирчок, майка, да бъде смърт. Ой, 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 ой. Майко мила. Имам огром... От тук насет имам вече огромно количество уважение, респект към всички хора, които играят на телефони. Вие сте абсолютни войни. Има даже някои хора, които играят на телефони и са три пъти по-добри от мен на компютър. А, ето един човек. Чакай сега. Не, не това не. Как се? Как беше? Така, е, има една гърма в тавана. Не бе, не. О, гледай как го следи, аута има, бе! Защо гърми там в небето, бе? Аута има как го следи. Братко мой. Добре, това трябва да са хора, които играят на компютър. Това не е да са обикновени хора, които играят на телефон. Това не мога да повярвам. Мисля, че е време да паднем при екшена. Е, тук някъде. Не мога да разбера. Сега, то пише Auto Fire. Това означава, че само ще стреля и аз трябва да го насочвам. Или то само насочва, аз трябва да стрелям. Не ми достигат пръсти, имам само един палец. Трябват ми още палци. Ще паднаме тук някъде, където няма чак толкова масак, да науча първо копчетата. Мале, играя може би от 10 минути, телефон ми вече пари. Телефона ми изгаря направо. Но очек са как се презарежда, няма какво да стане, правим ги. Искам просто да убия един човек, това ми е целта в момента. Просто да убия един човек. Нищо повече не искам. Някой друг е такъв бот като мене, който не знае какво се случва, за пръв път пипа телефон. Глед как строя обаче, майко! Човек! Извади патлака! Бъди велик! Помпакис! Тук има някой! Страх ме! Той ходи много уверено. Звучи много уверен това. Защо строиш? Чакай! Всъщност, добре, че строиш. Добре, че построи. Ама, чакай. О, дадох му глава! Защо не се прицел? Не отваря никакви инвентари! Прицели се! Нямам патрони! Не ще да гърми! Мамо! Кво ста? Мини! Чакай! Помпа! Умри! Умрях! Това е много дразнещо! Лагва на куче, не мога да отцела нищо! Майко мила! Майко мила! Тук в града игра с 10 FPS и просто забива на всеки втори кадър, братко мой! Тук това е невъзможно да играеш. Да бе, да, добре, добре! We want your feedback! Ето ти feedback! Това беше мъчително. Може би повече за вас, отколкото за мен, но и за мен беше мъчително. Вау! Може би ми трябва по-добър телефон, ако искам да го игра това, защото майко мила паднеше на място, където има малко повече хора, неща или каквото и да е било друго.
успех да имаш FPS и да можеш да мръднеш въобще. Но все пак, ето така, може да играете Fortnite на вашия телефон, като се изтеглите, както ви показах в началото на видеото. Ой-ой-ой. Добре, ами ще се ви следващото видео, което няма да е на телефон със сигурност. Ако клипа ви харесва, дайте един лайк. Ето там може да цъкнете, да гледате предишното видео, да се абонирате. А ето тук долу може да отидете да си закупите тениски, ако не сте си закупили. Окей, благодаря, че гледахте. До виждане!